Това е на студио. Аз съм Стоян Иванов и а, пита моя гост, професор Николай Витанов. А, професор Витанов, какво бога ми стана с тези ваксини? Аз много искам да припомня едни картинки, които вие сте съставили на базата, разбира се, на данни, официални данни. Не сте ги измислили. Картинка от лапа. Това е още от 7 юли, преди 20 дни. Виждаме, че страната, която е с най-висока на степен на вакцинация, или поне беше до нея отдавна, Великобритания, грее в тъмно червено. В същото време, страната с най-низка степен на вакцинация, България е в зелено. А, поглеждаме следващата картинка. Тук ето други страни с сравнително висока степен на вакцинация, като Холандия, във Франция също беше доста по високо от нас. А, са засегнати сериозно, ние сме още в а, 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 зелено. И въпросът ми е, е нали ни обясняваха всички, включително и вие, а, на базата на математическите модели, които сте създали, че когато по-голям процент от населението се вакцинира, това създава някакъв щит, забавя разпространението на вируса, дори да не е постигнат тъй наречен естествен, естествен имунитет това го изключих. Защо издава злоци? За тъй наречен е естествен имунитет. Все пак това силно забавя разпространението на вируса. И какво това, силно? Силно ето е Великобритания в този цвят тъмностино лилаво риско, до дълготрайно бързо нарастване на случаите сте написали на най-висок процент. А имат над 50% вакцинирани. А вие представяте ли си какво ще да бъде, ако имаха нито един вакциниран? Не си представям за това. Там наследи. щеше, там щеше да е ужас в момента. Защото 50% вакцинирани, това означава, те са колко? 65-6 милиона и 66, че са дели на две. Това означава 33 милиона вакцинирани, 33 милиона невакцинирани. Но 33 милиона невакцинирани, това такава вълна мога ви се дигне, когато се и дига, че свят да ви се завие, което и става. Значи, по другите страни също, също е така. Ваксината, е, добре, да довърша това. Значи, математическия модел, това е един член, който седи в знаменател. Аз дори и при вас съм казал, че 70% деца са вторачили в него. то е само едно число. Това означава, че последиците от действието на даден вариант на вируса се намаляват три пъти. Т.е. ако вакцинате 70% от населението, вълната ви е три пъти по-ниска. Е, да, но това означава, че ако аз днес контактувам с 10 души и 7 от тях са вакцинирани, аз ще съм контактувал само с 3 мани вакцинирани, нали така? Точно така, да. Т.е. рискът, съответно, да бъда заразен, ще а, е... ето, някои пъти вакцинираните при да се твърди, че това, нали? да. доста по-рядко и по-слабо. Тоест, рискът да се заразя наистина спада рязко. Точно така. Добре, но Тоест, това... разпространението се забавя значително. Така. Тоест, това число, което вие показвате постоянно, този коефициент, нали, под единица, над единица, за разпространение би трябвало в такъв случай да падне под единица. Да, да, ама ако дойде вариант, който е по-заразен, той успешно се бори с тази работа. Значи, вие срещате днеска 10 човека, от които 7 са вакцинирани. Значи, общо взето, вие сте заразен, заразявате колко? Един. Нали? Обаче, ако вие сте заразен с делта варианта, заразявате двама. Делта е този индийския. Да, индийския, да, последния. Тоест, от тия, които от... срещате, вие... Е заразявате повече. И, И от ако... слона моя приятел. Да. Ако, ако срещане, имате 30 милиона, които могат да бъдат заразени, то може да се разпространи без всяки проблеми. Нищо, че имате 30 милиона вакцинирани. Вие следите постоянно информацията, официалната подчертавам, а не кой какво е написал. Вярно ли е, че да, в Англия случаите са нараснали експоненциално, както вие казахте? Но първо, а, огромната част от заразените не са вакцинирани и второ, почти няма случаи на тежко прекарани и смъртни случаи от вакцинираните. Това последното поне вярно ли е? Е, това е бонус от вакцината. Значи, какъв е... Не, не, е питам за официалната съобщение. Да, да, верно, верно, да, вярно, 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 вярно. Значи, а, изключително рядко е човек да се вакцинира а, и да стигне до болници, особено в тежко състояние. Той е, ако е имунната му система нещо, не е ваксината вакцината. Има и такива случаи. Иначе, вакцинирането гарантира, че човек може да се разболее, но ще го прекара леко и няма да стигне до болница. И Или да слаги... поне не, не, не е много тежко. Не е много тежко. Тоест, той няма да, няма да стигне до болница. Въпреки, че леко и тежко са относителни понятия, но е субък... едно да береш душа дни наред с кислорода на е... маркуджа е... в гърлото. Друго е са, да дигнеш температура. е да се върти с 38 е... градуса, 2-3 да. дена в леглото у вас. Но което в тези жеги също не е приятно. Е, да. не. Е, ма сега представете си пък, че също нещо пък сте с мъркоча болницата. Та, така, значи, това е, това е верно и това е ползата и това е ползата от вакцините. Тъй, че от моя гледна точка функцията на ползата от ваксината е положителна. Има смисъл човек да се вакцинира. Когато предишните пъти, по-далеч в миналото сънвикание, винаги правихте оговорка, че сте член на щаба, затова ще се въздържите да говорите съвсем конкретни цифри и да давате а, някакви такива оценки, които биха могли да се възприемате като политическа оценка. В щаба обаче вече го няма. Далек. А, мнозина биха казали, слава богу, само ни наплашиха тия гадове. Правилно ги уволниха. Не знам защо ги Рамото в Чийски още не са го уволнили. Явно военният министр не е чак толкова голям антиваксар, колкото здравният. Но! А, сега да ви попитам, е въпрос, който колегите... Ей, сега ще го изпишат. О, не, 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 колеги. Това вече говорихме за индийския щан, кога ще пробие от баната. Третия, третия. Хубаво си го бяхте написали. А, кой и как провали вакцинацията. България беше с най-бавни темпове на вакциниране, още от края на миналата година, когато всъщност вакцинацията започна. Да. темповете проложиха да са най-бавни, или едни от най-бавните със сигурност в цяла Европа. Чак до а, края на миналото редовно правителство. А, по едно време, някъде към края се позасили до 25-30 хиляди души. Сега да, да. слушах данните за вчера, прочетох данните за онзи ден, за по онзи ден. Последните пет дни сме под 10 000 души, средно 8-9 000 души. А, че Кой има... и как провали вакцинирането? Човек трябва да има правилна теория, за да отговори на този въпрос. А правилната теория е математическата теория на идеологическата борба. Която е правил един от нас двамата и понеже хейтерите казват, че не съм аз, то сте вие. Аз като ваш много добър ученик съм я чел тая теория и знам, че там има едно положение, че когато вкараш в главата на един човек някаква идея и тя се задържи там, е достатъчно трудно да я изкараш. Значи, към края на миналото правителство имаше благодарение на пропагандната кампания, айде така да я кажем, на бившия министър и на Министерството на здравеопазването. Вакцинираните бяха стигнали до към 38 хиляди на ден толкова бяха. И тогава имахме по 1500, още до към 2000 случая, значи още 7-8 хиляди покрай това, че преболедуваха, излизаха от играта, значи 45, грубо казано, 50 хиляди, айде, за по-лесна сметка, на ден излизаха по обхвата на вирус. И аз тогава излязах и казах, ако държиме така 60 няколко дена, ще стигнем групов имунитет на 25 юли т.е. преди два дена, нали така. Защо го казах това? Ами 50 хиляди по 60 дена са 3 милиона. И тогава бяха другите, които бяха преболедували и вакцинираните още 2 милиона и нещо, ето ви ги 5 милиона. Ама 70% от 7 милиона са 4 милиона и 900 хиляди. Така, след това стана нещо, в резултат на което броя на вакцинираните започна да намалява и стигна до тази стоеност, която вие казахте. Значи, свързваме това с теорията. Значи, в главите на хората заседна нещо, което ги накара да не се вакцинират. И това беше антиваксарската пропаганда, която се лееше свободно и продължава да се лее свободно, като насреща и няма нищо, което още взето да я да я спре. Значи имаме някакви опити да излезе някое официално лице и да каже нещо, но то сказване. казване Нищо не става. Дела, дела, трябва, а не думи, ако трябва да цитирам един правдържан ръководител от уния времена. Така ли беше? Нещо такова. И ето ви го, ето ви го резултата. Проблемите, казвам аз, винаги са тука, в главата на човека. Докато тия проблеми не бъдат отстранени, вакцинацията няма да тръгне, а проблемите няма да бъдат отстранени. Аз ще си позволя една малка провокация тук. Британската кралица, която е на хиляда години, не е на хиляда не е, близо 100, принц Чарлз и различни други изключени от кралското семейство, а, заедно са с сумните министри, примери така нататък, не само в Великобритания, подобното беше в Холандия, в Франция и така нататък, заедно с известни техни знаменитости от поп-културата, музика, кино и така нататък, известни хора, публично се вакцинираха. Това тогава не го направиха нито премиера, нито президента. Е, сега картинка от лаптопа. Днес разбираме, че Бойко Борисов, който преди това обясни, че Понеже го е прекарал, има много високи нива и прочие, трябва да изчака, може да е медицинско обяснение. Днес той публично се ваксинира. Господин президента, който през февруари на подобен въпрос говори, да, ще се ваксинирам веднага, когато има свободни дози, нали? да не са, защото тогава не достигаха вакцини. Не искам да отнемам ваксина за най-нуждаещите се, до сега не го е направил или поне не сме го видели. това. верно че е негов личен избор, но и личният, пример също е личен избор аз не знам, Стойчо Кацаров, домичката доктор, не знам дали е уместно да е добавен там, но Стойчо Кацаров, здравният министр, се разбра, че го е изкарал и то не е леко. Лекуван е бил в една болница, например, Пирогов, но сега също не се е вакцинирал публично, за да покаже, че... Вече твърди, че вакцината е полезна. Освен За спорове, за конспиративни теории, за късане на ризи в защита на личната ми свобода. Ваксинацията не се ли превърна и в политическо оръжие? Съжалявам, че ви задавам политически въпрос, но той е такъв. Тя не беше ли политическо оръжие, и дори едно от важните политически оръжия на партията, която сега спечели изборите. Директно посочвам има такъв народ и Станислав в в техните предавания се появяваха най-големите антиваксери, в техните. Е, техният репортер по всякакъв начин е, се опитваше да иронизира, да изкара и така нататък. Ами, какво да ви кажа? Когато в едно нещо се намеси политиката, там винаги части от това нещо се превръщат в политическо оръжие. Тъй, че тук сте прав. Сега не мога да отговоря вместо господин президента дали се е вакцинирал или не, трябва той да каже, здравният министр, мисля, че го даваха на една снимка, как му слагат вакцината. Кой сегашния? Да. О, може ли да, да съм пропуснал, в такъв случай не, се извинявам. Не, но, но, но не е, е тайна, че той беше много виден антивакса, а аз съм показвал някои изказвания. Но проблемът, проблемът не е в това такива единични айди пак да се върнем на законите на диалектиката. Трябва да има достатъчно големи количествени изменения, за да се стигне до качествено. Тоест, като ще тръгнем да вакцинираме на видните хора, всички наред. Тоест, трябва да се прескочи някакъв прак, за да има ефект. Забирате ли? А това става доброволно, нали се досеща? Е, досещам се, аз затова ви обяснявам, защо няма да стане в нашия случай, защото антиваксарските идеи са дълбоко залегнали в главите на хората и те са залегнали поради факта, че те им служат като оправдание за поведението им и от тук нататък е, се вижда защо има възход на разни гурута, които им ги говорят тия неща. Те просто им дават шанс да оправдаят по антиваксарското си поведение. Иначе функцията на ползата от вакцинирането е по-голяма. Да си вакциниране е по-добро, отколкото да не си вакциниран. Сега хората винаги ме питат, ама вие вакцинирали ли сте? Вакциниран съм, да, с две дози. Имам вече. А и аз съм вакциниран с две дози, но. да. Така че, другото, на чакам всичко... да ми поникна на трога... Всичкото, на всичкото отгоре е Астразенека в моят случай, но когато си поставях първата, просто нямаше свободни да. дози от другите тъй, Значи, чакам да ми поникна трога и купита. Опашка вече ми ник няма не Като в правилната чета, какво, Как ви коментират някои ваши фенове в кавички, отдавна би трябвало да се Вече са ми поникнали. Да. добре. М Грешка ли беше това, че така пренабрала скорост и при много, и то по-млади хора, желаящи да са се на опашки? При тези зелените там коридори и прочие, и при случай над 30 хиляди бяхме стигнали. Наистина. На ден. Да, да, 38 беше рекорда, но никога ха... не бяха над 30 хиляди. Да. Да. Грешка ли беше, че в един момент господин Кацаров, който като всеки нов управник, а уважаеми зрители, вярно ми беше казал на времето много отдавна, че на нов началник и на малко прасенце не бива да се радвам, защото не знаеш, не знам каква свиня ще излезе от него. Така като всеки нов управник а, се опита да промени нещо, да направи по-добро и въведе някакви ограничения, кога възрастните да били с предимство, кога такова, в резултат на което буквално за 5 дни от над 30 хиляди панахме на 15 хиляди и продължихме до нещото 8. Ами, резултатите дават еднозначно отговор на този въпрос. Щом сме паднали от 30 на 8, значи нещо не е било наред. Добре. И все пак. А, има, разбира се, и обосновани тревоги поради ред причини, скоростта с която бяха разработени вакцините, недостатъчното време на тяхна употреба, за да видим всичките последствия. <към> Въпросът е, ако започне сега такава вълна, каквато беше миналата. Есен. И се задръстим болниците. Поради което следващото правителство, каквото и да е то, редовно или служебно, защото има варианти служебното да продължи до президентските избори, се опита да затегне мерките. А... Няма ли риск да в ситуацията, в която виждахме сега в Гърция или в Франция? Не знам дали са намерили колегите кадри, могат да не ги покажат. Бунтове, сблъсъци с полицията, Ами има, защото сега, ние до известна степен станахме жертва на собствения си успех, смисъл, че се разглезихме. При нас мерки строги, какво? Имаше две седмици там, дет не можеше да се тича в парка или какво беше там. И толкова, с хората ги забравиха вече. И благодарение на това, че мерките никога не са били много строги, сега ако се опита човек да наложи по-строги мерки, ще има проблем, разбира се. Освен това, мерките трябва да се налагат много внимателно, защото винаги има един прозорец, който трябва да се наложат. Ако се наложат преди това или след това, няма да има ефект. Аз винаги давам примера. Давам го като отида по селото, като седнем с се да пием. Те викат сега, кога трябва да се налагат мерките. Аз казвам, Бе, имате едно девойче. Трябва да го бутнете в басена, да го намокрите и да го освободите от дрехите. Ама за да го бутнете там, девойчето трябва да е до басейна. Т.е. ако делойчето е далеч от басейна, преди басейна, и после го бутате, то ще почне пищи. Ако е далеч от басейна, след басейна, като го бутате, пак същата работа. Значи има един прозорец, с който мога да бутнете. В смисъл, то трябва да е покрай басейна. Това е с тия мерки. Има един прозорец, който те могат да бъдат наложени. Ако бъдат наложени по-рано или по-късно, ефекта от такова нещо го видяхме по уния страни. Жестоки мерки никакъв ефект. Много ясно, девойчето е... И сега какво искате да кажете? Че ние сме взимали правилните мерки, така ли? Ама имахме и най-висока смъртност. Значи ние, е, първо, мерките бяха, дали са били най-. бяха относително меки. И тези относително меки мерки бяха наложени в правилния прозорец, за да дадат ефект. Значи при нас те винаги даваха ефект. Какво ще е сега, не мога да кажа. Но ако са наложа строги мерки и те не дадат ефект, народното недоволство, да се каже, ще бъде голямо. Защото народът е свикнал да има меки мерки, които да дадат ефект. Тоест, обаче, вие трябва да внимавате, нали, кога да бутнете девочето в басейн. Това е. Коментар на професор Николай Витанов. Коментар и е анализ за дискусионно студио. Благодаря ви. Хубавото е, че не наплачех на нашите зрители. Без паника. Вълната идва, но няма нужда от паника. Да? Ще се изкараме все пак, надявам се, до края на лятото, що го е спокойно. Е да. Трябва само да внимаваме. Далече от шведките и кога <laughs> да бутнем девочето в басейн. Това е положението. Благодаря ви, професор Витанов.